хрумна идея и ето е идеята. Ти има мисленце, то си мисленце. Това е идеята на нея. Така, днеска ще си говорим. За какво да си говорим? Тя... Поканка. Да. Искаме да ви попитаме... За нахалничите. Пишете долу в коментарите какви клипове искате да качваме. В смисъл, танцови клипове, забавни клипове, външни клипове. Някакво забавно, защото не знаем какво да правим. Ами, от мене се получите АМВ, т.е. знаете, аниме, монтирани клипове. Т.е. няма си друга работа вкъщи. Превод на български човешки език, анимации като Наруто и като защото тя не е българка. Аниме. Това беше ти. Да, испанка, да. Еспаньоло ла газоло. Деликация. Как се казва? Оп, тя е от... Ще се сетя сам. Унгария. Не, възикам се. Тя е от Италия. Не познавам. Швейцария. Позна. Здрасти! И мерси, че гледахте този клип. Не забравяйте да дадете на Time's Up. Ако искате Time's Down, Time's Up. Subscribe и... Чао! Ла кажеш чао, бе! Чао! Мека смъртта бе да... Да, пуканки по зъбите имам. Това беше ужасно. Чао!